да ме постигне, ако ми слом пътката вече. Бари! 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 Ели, ели, абе не ми пути. Слампи, беге, този клип е специално за тебе, защото ти искал още клипове с Барис Минята, глеса. Разкачи няпе то. Толкова пак качи няпе. Не. Не, не ме лети, не ме япи. Айде, айде, Бари. Не, отива на леглото. Абе, нещастнико. Абе ме! Какво правиш, бе? Не се хвеса, каш молитвам краката. Човече, не мога фокусира, не знам. Е, се, е, се, дай на мачето, бе го пак. Айде, беги тама. Ела, бе, главчо, бе, ела, тука. На него море малище хора, аз така си го метка ми, той си не е звяр. Фу, бе, пусти няко, фу, бе. Чуй, чуй, че са. Ай, ай. Он си бие газа в вратата. Мамата ще ти... Твоята майка, къде бе, къде бе? Дукарит на то! Щеш ми зарепа телефона. За телефона ли че лепаш бе? Айде бе, йома тука. Седни, седни, Мари. Аха! Твоята мама... Подгони то. Е, пусти някой на леглото. Не! Айде, ладко, Бари. Айде, тук. Айде, Бари. Айде. Аз ще видите как ще се качи и после няма мога да свалим. Айде, Бари. Айде, давай, свиньо. Сиди, Бари. Сиди. Опа, време е категорията, тежка категория. Надявам се, виждате, поправим. Ой, та кожица не дорасва. Ей, пусти някой. Пиканите, глупако, ще хванем за мадото, че те хванем. What the fuck? Бати рефлексите, бати рефлексите, бе свиньо! Беги от тука, бе. Беги от тука. Подгори ме хора. Не. Капе то, глупак. Ела така, бе. Пусти. Аз паднах на дивана. Ай, ще ми биеш нещо, но не се отворя. А, хора, хора! Че ще я звучи, бе? Не мапа, Бари, не мапа. Не мапа, не мапа бе, не мапа. Попалай му сурани. Я бе, дук. Айпе ме, подгони ме. Е, бати, отиси ми пацата. Пак. Тук бър, синята. Бър, свинята. Хай ме апе толкова пак. Бей го тука бе. Пиздец муци. Опа. Опа. Айде. Айде. Ай бе ще ме апиш нещо. Апиши ме. А? Отвори ли си много бе? Отвори ли си бе?
Беги па ти, бе! Беги от тука, бе! Беги, бе! Кажи здрасти на Ютуба, бе! Ау! Фак, зарепа ме за кръка! Тева майката! И ми разчопли раната. Буквално ми обели кората на раната, хора. Знам, че е гнусно. Ей, айде. Бържи, бържи, бържи. Ако така ми скачеш, смисъл, ако ми тръгаш да ме хапеш, че те фанаме така за гушта. Защото сега те фанах за гушта. Затова искам те. Мърш! Айде! Айде, беги от тук! Айде, беги от тук! Айде, излизи! Излизи го пак, нещастно. Ето ви меса, хора, поста. И я хора, възмърт от мен и от гов чуклеца. Ще жалея токи. Следващия път и дай чао.